Има още едно име, което не бива да пропускаме с огромен принос. То е на Елизабет Колева. Елизабет е първата българка, европейска шампионка за девойки. Тя подели европейската титла с Адриана през 1988 година. И заедно с Адриана си поделиха сребърния медал в многобоя на световното първенство във Варна. Тоест Адриана и Елизабет Колева вървяха някакси заедно в тези години, в които вече силната четворка им предаде щафетата. Тогава бяха вече Бянка, Адриана, Елизабет Колева. Варна 87. Последното световно, на което 3 българки стъпиха на стълбичката, за последен път бяха издигнати 3 български знамена. Тоталното надмощие продължи цели 7 години. Достатъчно, за да им писне на всички, които излизаха на състезания с нагласата, че са обречени. Достатъчно, за да ни победи мисълта, че сме непобедими и че единствено шампионската титла ни приляга. От България Юрий Титов, президент Олимпийски комитет. Периодът продължава.